Вече 20 години фирма Ангел Стоилов 96 АД е лидер на пазара за търговия с черни и цветни метали. Предлага на своите клиенти огромен асортимент от стоки. 75 марки стомана, 8000 артикула на склад, 26 000 тона налични метали. Разполага със собствена лаборатория за химичен и механичен анализ на металите и собствена ЖП линия. Фирмата е директен вносител на калибровани, инструментални, легирани и конструкционни стомани, кръгове, квадрати, шини, шестостени, правоъгълни и квадратни тръби, П-образни и Т-образни профили, EPN, IP, КЕА, КЕП, чугуни и всички видове дебелостенни безширни тръби. Ангел Стоилов 96 разполага с 4 собствени бази на обща площ от 100 000 квадратни метра. 3 от тях са обособени като търговски обекти. Четвъртата е сервизен център за газово и плазмено рязане на дебели ламарини до делта 300 мм. До момента акционерно дружество Ангел Стоилов 96 е инвестирало над 5,5 милиона евро за модернизация. От 1 януари 2010 година във фирмата са внедрени и работят 3 робота, които са водеща технология в бранша без аналог в Източна Европа. Най-нова придобивка е внедряването на 3 броя автоматични складови системи Unitop 5, Unitop 3 и Unigrip 3. Unitop 5 съдържа 560 броя касети, всяка от които за 5 тона метали. Стомана 3, стомана 45, 40 Хикс, Хикс 12, 42 хром молибден 4, 18 ХГТ, С355 и много други. Система Unitop 3 разполага с 650 броя касети до 3 тона. Номенклатурата на този склад са цветните метали – алуминий, бронз, месинг и всички видове студено изтъгнени стомани. Unigrip 3 е първият по рода си в България автомат за съхранение на ламарина с 506 касети по 3 тона. Системата осъществява диагонално движение на товарите си от и към мястото за складиране, давайки възможност за извършване на 44 цикъла на час. Всички складови системи се управляват с модерен софтуер и разполагат с електронни везни за точно измерване теглото на материалите. Като част от модернизацията на предприятието са и закупените 8 на брой нови немски машини за прецизно серийно рязане до Фи 800 мм. Гордост за фирмата е единствената по рода си в България последно поколение програмна машина Castor Speed C9. Тя е предназначена за скоростно рязане на черни метали с диаметър от Фи 10 до Фи 90 с точност до 1/10 от милиметра. Castor Speed C9 реже 10 пъти по-бързо от обикновена машина. За пример, Фи 90 се реже за 18 секунди, а обикновена резачка извършва същата операция за 3 минути. За бързи доставки до клиента фирма Ангел Стоилов 96 разполага и със собствен транспорт, 5 влекача до 22 тона и няколко 10-тонни камиона. В акционерно дружество Ангел Стоилов 96 е внедрена и система за управление ISO 9001-2008, допълнителна гаранция за качеството на извършваните дейности.